без захар. Добро утро, фидермания, часа е малко преди 6 сутринта. Да си пуснем капучиното, да си го спиеме тук на момента, а не да го търсим на водоема. Фидермания, привет! Започваме днешния ден или днешния риболов, така да кажа по-скоро, от едно наистина много хубаво, превъзходно, приказно място бих казал, именно язовир Любеново. Тук се намираме, сектора е номер 14. На всеки сектор си има изградена беседка. Условията наистина са повече от добри. За язовира нямам думи, добра е популацията на риболов. Сега малко сутринта, като пристигнахме, собственика така малко ма сюрпризира от към това, че вчера е нямало почти никаква активност на рибите, като причината най-вероятно е, че вече си пускат хайвера, те в режим такъв ли са. Нали, не им е много до хранене, но се надяваме да, като започнем риболова, с течение на риболова, да го развиеме, да имаме някакви рибки, да успеем да фанеме, да ви направим съпричастни и както и ние, разбира се, да си направим удоволствието за това, което сме дошли. Във връзка с риболова, как съм се подготвил днеска, така да направя малко презюме. Миналата седмица, сълтата мисля, че беше, да, сълтата бях тук, направих така доста приличен риболов и в тази връзка съм подготвил абсолютно същата рецепта да я поднеса на шарковците, като днес ще риболуваме на метод фидер. Така, метод фидер. Какво съм подготвил? Значи фидердарка няма да го бъркаме днеска. Така, Top Green на Champion Fit ще бъркаме с Spicy Sweet отново на Champion Fit. Комбинация 50 на 50. Миналия път сработи изключително добре, като за пелетките, които съм подготвил на Top Green, ако самите те работят или за активацията, ако се харесва аромата на Spicy Sweet, ще добавя от олиото, което е също на Spicy Sweet, за засилване на самия аромат. Това е към пелетките. А към храничката и това, което ще поставям на метода, това е другото гелчето, което е на Spicy Sweet, много концентрирано, червено винено на цвят, прави така един хубав облак, растила са отдолу на дъното. И ако можем да направим кълването на рибите, една идея по честички, по-къс интервал. Така, другата хитрина, която съм сработил и миналия път много добре ми подейства, това са тези трохички, които са бързо потъващи и са стилат така на дъното. Жълти трохички, емитиращи, аз така си го интерпретирам, че емитират царевичка, парченца царевичка и по този начин може би дразнят рибата, но отново ще я повторя, пак ще сложа не много, 2 шепи от тези трохички, да видим как ще тръгнат нещата и какво ще се случи. В течение на риболова и на времето ще ви държа, ще правим включване, да ви информирам как текат нещата. Така, от към дистанции и маняци, повтарям дистанцията от миналия риболов, а именно 75 метра, която е на горе-долу метър и половина от посрещния бряг, но там миналия път се случваха нещата. Поради причината, че там дълбочината е някъде около метър и половина. Нали, варира, вече идвайки по-насам, самото дере става доста по-дълбоко, като индексирах
дълбочини от порядъка 10-12 метра и тази риба фактически няма какво да прави на тази дълбочина. 45 грама хранилка съм подготвил, която е банджото с тръбичка Distance. За тази дистанция си трябва, аз я използвам. Така, от към куки, маняци, съм си вързал новите куки, които са на Matrix. Matrix X9 Carp White Gabe се води куката. Номер 14. Много добра, интересна кука с така леко извита форма. Да видим, ако имаме риболов хубав, интензивен се получи, как ще ги шие самата кукичка, добре ли ще се представя да направим един адекватен тест с хубав риболов. Ето това е куката, от нея съм си вързал 14 номер, залагам на по-малки куки, като съм си вързал такива, които са с ринче и такива, които са с бойнетче или така нареченото щивче. Повечето 10-12 см, плетено полче. Опа! Значи преиграват риби в отсрещния бряг, обаче надясно от мен. На 40-50 метра отдясно от мен, маняци, две риби излупкаха. Сега не знам това добър знак ли е, не ли е добър знак, но да се молиме така знака да е добър и да се случат нещата. Така, бъркаме храната, вкарвам 3 метода и четвъртия започвам да чакам, като два от методите ще са с храна, един от метод ще е с пелетки. Очаквайте включване. Фидермания топ! Горе-долу половин час на мячета след старта на риболова, както казах, 3 метода вкарах, 2 метода с мека храна, един метод с пелетки. В момента вадиме втора рибка. Пипкави са рибките, искат много финна презентация, малка кука с малко лафтърче. Сега си видях защо единия водач съм изтървал да прекарам в дното. И в момента закачихме така, може би доста така се бори рибката. Хубава рибка. Спортно такова шаранче, може би между 3-4 кг, нещо от сорта. Но тук и предния път ми направи впечатление, че рибите така са изключително борбени. Тази мазена между 6 и 7 минута. Че дава кеф. Бега отдесно. Лекичко отдесно. На малкото маняче съм му сложил и на него една въдичка да стои да гледа. О, айде, двоен рън. Какво стана, бе, така? Стана ли, бе, така? Не. Не, най-вероятната преплете моите тате. Моята въдичка най-вероятната преплете. Моята рибка преплете твоята въдичка. Да, не, няма, не дърпай. Моето е. Моята е. Емирка, не дърпай, тате. Нали, така обикновено става с, както са казали,
Деянчо, моята това е, отпусни ти, не дърпай тате. Отвори бигела на... Точно така, да, отвори го това тате, да мога аз да изкарам моята рибка, защото моята рибка преплете мина през своето влакно. Айде, готово. Да. Добре, точно така, дръж така. Както са казали хората с деца на море, нали, весело, интересно е, но това са хубавите моменти от живота. Сега да много да успеем да вадим рибката, че малко се преплетка тук нещата. Ах, че са напълно. О, той е хубав. Той е много хубав. Това така се напълва. Браво. Браво. Зумни малко оператора. Как не иска да излиза. Майко, ти си голям бе, братче мое. Опа, ох, че кеф. Ох, че кеф. Ох, че кеф. О, майко. О, това наистина е много класна риба. Сега първо ще откача, после ще оправям тук плетните, които станаха. Това. Че бая малко сме се позаплели с Деянчето. Но рибата е изключително класна. О, майко, бабачко. Ох, бабачко, ох. Една снимчица, моля. Доста ме разходи така третата рибка манячета, но той си има причина, разбира се, за това нещо. Рибата отново е с много добри размери. Много добри, говоря за спортен риболов, това са изключително хубави риби. Нали, като казвам много добри, не очаквайте нещо 15 кг и тем подобни. Говоря за риби, тета е хубава. Над 5 кг, 5, 7, 8 в този диапазон. Въричката отново е на макарон, както аз обичам да се изразявам. Куката е 14 номер. Ау, мале. Куката е 14 номер на Matrix. А лафтърчето е жълто рингърсче. Рингърсчето ми много класна. Много класна. Браво. Айде тук. Айде при бистричката. Айде готово. Маняци, наистина няма такъв кеф. Удоволствие изключително голямо, такива хубави борбени красиви риби и да ви се похваля друго. Чух куковичката. Семейството, жена ми, двете ми деца на риболов и куковичката Кука. А повелята какво казва? Както да фане да кука куковичката, така ще е годината. Пожелавам го и на вас от сърце. Фидермания, топ! Ах, как се напъва! Маняци, 8 рибка вадиме. Близо 5 часов риболов. Нали, тегъв е риболова, няма нищо общо от това, когато бях преди една седмица тук, но различното в случая е, че излизат, нали, класни рибки, такива, които са над 5 кг. Предишния път ловях масово между 2 и 3 кг. Само един
една бонус имам, докато сега рибите са с доста така по-прилични размери. Специфичното от към риболов е, не мога да кажа, че нещо така се е откроило, което ми е сработило в даден момент. Експериментирам, слагам само мека храна и пелетки, само пелетки. Постоянно сменям лафтарите, като, ще отворя скоба, като 3 последователни рибки имам, когато почна да добавям глейчето, което е с аромат на бадем. Аромат на сурови бадеми, бяла текстура, която се слива отдолу и прави на дъното един така много хубав плътен филм. И може би това в момента пак на него вадя рибата. Може би това активира по някакъв начин или дразни самите сетива на шераните, но въпреки 8 риби, 8 риби не са никак малко в интерес на истината от към сезон. И самото време, променливо време, единия ден 23 градуса, другия ден 15, нали, това всичко си оказва влияние. Но според мен най-голямо влияние си оказва самата природа на рибите и това, че в момента те са в размножителен период. Слушам ги как се обръщат по папурите, как се бият, те си пускат хайвера. Не им е много до ние какво ще им предложиме на масата да хапват. Но въпреки тегавите условия, въпреки тегавата ситуация, успяваме така до някъде да компенсираме нещата и да вадиме по някаква рибка, да си доставяме удоволствие. Куката не съм сменял. Един път първите 2 рибки, когато ги фанах, кука номер 14, след това сложих просто да видя 10 номер кука, край спряха кълването, върнах се отново на 14 номер кука, последва кълване, така че финния тъкъм винаги има предимство. Рибката, която вадим в момента е доста класна, поне така по-моему, по поведението, което показва. Доста добре са бори. Не е напълно умишлено, мога и една идея по-бързо да я вада рибата, но както казах, съм с кука номер 14, което предразполага да не я напъвам толкова много. Дистанциите не съм ги сменял, дистанцията си е същата, 75 метра. Евентуално не всеки път удрям на клипс, просто да пробвам по-към мене дали има риби, няма. Мърдам ляво-дясно, също няма. И затова си стоя на тази дистанция. Другото нещо, което е важно и трябва да го знаете и да го спазвате, е как се напъва. Добре, айде ще сваля връхчето, айде. Чистото дъно. Чистото дъно, приятели, е от изключително значение при риболова, било то на метод или на кошничка. Как ще разберете за дъното? Те са 2 аспекта, които аз поне по този начин разбирам. Първият, когато приводня метода, издърпам и сложа въдичката в работно положение. Ако връхчето ми остане натегнато, това веднага ме индикира, че съм забил в тинята и не е окей, не са окей така нещата. Другия момент е, който дори и връхчето да си застане нормално в работно положение, когато извадите и видите по хранилката или по повода, по самия повод, че има тиня, това трябва да ви светне лампата, също, че не са окей нещата и там трудно ще получите кълване. Затова намирането на чисто дъно е изключително значение. Рибичката е хубава наистина, както казах. Сега дано успеем и да я кепнем. Шок лидера го вкарахме. Мина през няколко водача, значи някъде още около 10 метра имаме. Добре, бори се. Още ще сваля надолу. Продължава да се бори. Ползвам, въртя най-различни цветове на лафтърчета. Жълтички, розови, белички, възглавнички,
с кръгла форма, дъмбелчета, нали, просто една голяма част от риболова, приятели, да се експериментира, самите експерименти, да се умеете да разберете на вас кое точно ви сработва и по какъв начин. И другата част, разбира се, не по-малката, която е късмета. Много голяма част от риболова трябва да имате и късмет. Ето и аз сега се моля за късмет, че да мога да кепна тая риба, да я вкарам в кепа и съответно в живарника, после да се снимаме. Но рибата наистина е доста класна. Над 5-6 кг е така, като гледам. Майко, тя е над 7-8 кг, аз какви 5-6 ги говоря. Наистина огромна риба. Много добра. Това да се вадат такива риби с такива финни такъми, неописуваме удоволствие. Опа! Даже ме изкъпва да ме поздрави. Видя ли? Супер! Ето виждате, приятели, че може да се ловят и успешно да се изваждат доста класни и елитни риби с финни такъми. Сега ще ви покажа. Малка кука, тънко полче. Нали, не е нужно да подхождате винаги грубо. Ето искам да видите. Момент само, че се оплело тук тиничка. Кука 14 номер. Лафтърче на кралузо. А виждате за каква риба става въпрос. Момент само да я дигна рибичката. О, майко! Невероятна риба. Това може би е най-голямата от... Опа! Ау! Фидермания, завършваме днешния риболовен излет. О, стой, бабачко. Като завършък искам да кажа няколко думи относно риболова. След 2 часа риболова тотално приключи. Останахме с 8 рибки. От 2 до 4 нямаме абсолютно никакво пипане. Обяснението моето, което е, че тук така в този период изпече слънце и най-вероятно рибите се дигнаха и спряха да се хранят, но за тези 8 рибки искам да кажа изключително качествени, борбени. Сами може да видите размерите на рибите, е повече от впечатляващ. Какво друго да кажа? Наистина огромни красиви риби, които ни доставиха едно изключително голямо удоволствие. Съвет от мен, ходете по-често за риба, когато имате възможност. Радвайте се на живота, малките неща, много сгънати връхчета и фидермания топ.